Здравейте хора, аз съм Никс. Днес отново си говоря с Дарк и Цикони. Ще снимам на Subway Surfers. На компютъра играя. И съм голям бот. И съжалявам за лага. Както винаги. И така, започвам. Започвам, това беше Цикони. И така. Тук този гъс ме гони. И виждате рекорда ми отстрани. 431 880. Не съм толкова добър. Само съм 60 лева в момента, защото съм взел буст. И така, виждате ми, че съм с фреш. Не съм си отключил всички герои. Сега това ми е целта. Нали се старай тук, като прави епизоди, тя си ги отключи. Да, точно така. Клиповете ми на Call of Duty и на Assassin's Creed се качиха тук-що. Така че можете да гледате и тях. Ще правя клипове също така и на Chicken Invaders 2. The Next Wave. Не се смей. Не ще правя клипове на Chicken Invaders 2 The Next Wave. И така. Тя е много готина, в принцип. Много готина. Ето даже тук, като говорим за думата Next, в The Next Wave, Daily Challenge-ът ми в Subway Surfers е да събера думата Next. Така че, тук сега се старая да направя ето го, другата буква E. Опитва се да играя колкото се му е по-добре. Има около 150 ховерборда, така че не ме интересува. Само заради вас се старая. Иначе съм голям бот. Пропуснах джета. Защо живота е толкова жесток? Виждате ми какъв съм нинджа с ховерборда. За малко да умря. Бачи ти ма зареби и аз мисля почвам да Chicken Invaders. Сигурно. Я ще я гледам редовно. На Супер Марио. Марио! Аз на Супер Марио бих снимал, в принцип. И той ще бъде забавно. Много ще е яко, в принцип. Марио! Майко, умрях. Това беше моят първи клип. Съжалявам за суперботското изпълнение. Тук виждате Фреш как танцува. С мен бяха Дарк Здрасти, чао. и Цикони. Ваза!